Интересно се развиха предишните им два матча. В Пловдив Джът Тръмп откри директно с Century Break, което беше наистина впечатляващо. В Бургас Джак Лисовски поведе с 3-0, но отстъпи, загубвайки 5 поредни фрейма с 5-3, така че вече е известен теоретичният общ шампион, така да го наречеме, от техния сблъсък на българска земя и това ще е Джът Тръмп, но все още има едно нещо, което липсва и може да се надяваме да го видим тази вечер. Това е атака на максималният брейк 147. Това е нещо, което сигурност всички фенове искат да видят и очакват с нетърпение. Тук Джът се оказва в положение снукър, да видим какво ще измисли и как ще излезе от него. През един борд в групата, съвсем стандартно. И дали има ситуация тъчен бол. Има такава, главната съди, къде си Божило го отсъди. Перфектно излизане от страна на Джак, залепи кюбола за борда. Успя Джът да намери път за кюбола обратно към бок зоната. Изключително креативен удар. Предвид ситуацията, в която се намираше. Джак реши да рискува, но пропуска и сега шанс. Шанс за Джът Тръмп. Има доста отворени топки и готова такава за средния джоб. Неговият актив е открит. Остава да видим какво ще е изражението на точката му серия. Доста добър Кенан. Отвори още червени и си гарантира червена за атака. Ще успее ли Джът Тръмп отново да стартира с Century? Както казах, направи това в Пловдив, в зала Колодрум. Червената послужи за спирачка. Остана с лек ъгъл, но той може просто съвсем спокойно да вкара тази синя топка. Има много червени отворени. Погрижи се за това със своят добър Кенан. Но тук си остава леко затруднение. Китайски снукър. Ако реши да атакува червената към средния ляв джоб, разбира се. Няма нищо друго очевидно. Точен е. Тук розовата топка ще му послужи за комбинация. Още едно страхотно вкарване и пласиране. Добре контролира кюбола Джът Тръмп. Нещо задължително за всеки професионалист и за всеки добър брейкбилдър. Абсолютно не е случайност, че той е един от малкото хора с над 1000 сенчери брейкове в своята кариера.
В предвиденият формат ще си изиграят 4 фрейма, след което ще имаме кратка 15-минутна почивка. Но до тогава има доста време и тепърва предстои да разберем кой ще е печелившият в тази първа мини-сесия. А може и резултатът, разбира се, да е равен. Има тази вероятност. 2 на 2, не е изключено. Ще видим. Много сме близко до Half Century Break-ът. Ето го и него. И пътят към Century Break е открит буквално. Ще трябва да се погрижи за двете червени под розовата, които са скупчени. Ще трябва по някакъв начин да ги развие. Това е едното препятствие към стотачката. Другото, разбира се, червената на борда. Никога не трябва да бъдат подценявани тези удари, но добрата новина за Джът Тръмп е, че той е левичар и ще му бъде изключително удобно, ако се пласира добре. И той и Джак Лисовски ни показаха, че играят добре и с дясната ръка. Тук си оставя добър ъгъл, с който може от розова да развие вече тези червени. Абсолютно. Изключително техничен удар. Страхотна малка снукър миниатюра направи Джът Тръмп и сега, вкарвайки долната червена, ще освободи другата. Като по учебник е този брейк наистина, с изключително бързо темпо. Черна за Century Break. Ето го и него. Отново Джът Тръмп в първият фрейм реализира Century Break, така че имаме дежавю от техния матч в Пловдив. Остава да видим неговото финално точково изражение. Удар за публиката, страхотен Q-Action. Това са ударите, с които снукър печели Джът Тръмп снукър фенове. С този Q-Action, с тези атрактивни изпълнения. Вижте какво пласиране. Наистина владее до съвършенство контролът над бялата Джът Тръмп. Отново опит за дабъл, както направи преди, но брейкът спира до тук. След мълниеносната стотачка, която видяхме в първия, остава да видим какъв ще бъде отговор на Джак Лисовски. До момента двубоите им протичаха с ясно предимство на един от двамата. В първият им матч Джът Тръмп поведе убедително и спечели. Във вторият пък Джак Лисовски поведе с 3 на 0, но в крайна сметка загуби. Така че се развиваше на
мини сесии за един или с други, на импулси играта. Страхотна дълга тук от Джъп. Още от първият му удар. И отново първият шанс в този фрейм е за него. Следва удар с дясна ръка. И е точен. Намери закъгнението на Джова, но тъй като изигра удара с Pocket Speed, Джовът бе доста гостоприемен и прибра тази червена. Има добър ъгъл тук по черна, ако реши още сега да търси Кенън. Само той знае това. Избра да опита Мек Кенън, но бялата се залепи за групата и не се вижда очевидно продължение. Дали има план към средния, но близостта на бялата с червените увеличава рискът от фаул. Добър опит. Къде успя да паркира бялата Джът Тръмп между розова и червената на върха на групата. Дали има удар въобще пред Джак Лисовски за атака? И ето го отговорът. Абсолютно да. Страхотен кът-шот към горния ляв. Изпусна малко от контрол бялата и е на борда, но един добър компенсиращ удар. И ще бъде в добра позиция. Следва удар от средна дистанция. Но тук намери черната и това е фаул. Мал шанс. 4 точки ще отидат в актива на Джът Тръмп и ще получи правото на бяла в ръка от Дето. А тук може да опита дабъл. Реализира няколко доста добри в хода на предишните мачове. Но очевидно не е имал достатъчно добър ъгъл и само сейф. Специалисти Джът Тръмп надава литер и то особено изигран с висока скорост, за което се изисква изключителна прецизност и усет към удара. Дали ще успее да покрие зад жълта топка червената на Джова? Близка е ситуацията. Със сигурност може да бъде играна удара с свърв или през борда. През борда избира Джак, но твърде голям ъгъл и пропусна. Ще прибегне тук до механичния мост на Джът. Точен и с него. Това е нужно, уважаеми зрители, за да стане световен шампион във всички показатели на играта, да си най-добрия. Игра с механичен мост, пласиране, удари от къса средна дистанция, всичко наистина, брейкбилдинг.
червена към средния или пък към горния десен. Близко е тук. По-скоро не минам покрай черна, тази червена, така че към средния джоб. Ще комбинира с черни, ще успее да я върне на оригиналната си позиция. От този ъгъл може да му се наложи вече да се качи и към синята. Да видим. И дори може да му се наложи и с някои от блок цветовете да комбинира, за да си гарантира следващото пласиране. Кафявата е неговият избор. Доста бърза игра отново от Джо Тръмп. Джак Лисовски за момента може само да наблюдава случващото се. Тук си остави добър ъгъл и може, ако иска да развие и червената под розовата, която е залепена. Точно така. 48. $55. $56. Ще станем ли свидетели на още едно пълно разчистване? Не виждам причина това да не се случи. Масата е повече от класическа. С изключение на розовата, всички цветни са по оригиналните си позиции. Това е упражнение, което е задължително за всеки професионалист. Правено хиляди пъти на тренировка. Тук придаде страхотен екшен на бялата и вижте само какво пласиране. 71. Опит за кътшот, неуспешен, но няма проблем. Това е повече достатъчно за спечелване на фрейма. Да се върна към блок зоната. Сега ще видим решението му. Точно така, иска да остане за черната топка и се справя чудесно. Ами още не е вкарана първата черна, но да се надяваме за атака на 147. Винаги може да мечтаем, както се казва. Проблемът тук е червената точно до черна. Трябва максимално бързо да бъде махната тя, да бъде вкарана, за да се отпуши, така да се каже, свободно пътя за черната към двата горни джоба.
9. По начина, по който забави темпото и се огледа Джуд Тръмп, така че съвсем тенденциозно да остане за черната, си мисля, че има предвид точно това, да опита една атака на 147-мицата. 16. 17. Масата наистина е доста подходяща. Червената до борда е отлепена и може да бъде пусирана преспокойно. Зелената не е проблем, че не е на своята оригинална позиция. Абсолютно възможност за вкарване. 24. Удар с дясна ръка. Никакъв проблем за Джуд. Добре справя той. There's 3. Си остави китайски снукър, но Touching ball. 40. просто му е нужно да вкара тази червена. Добър кюинг. Би трябвало всичко да е наред. Абсолютно. 41. Серията продължава и мечтата за 147 е жива. Отново тук леко премеждие. Червена или през китайски снукър, или пък кът към средния. Не, първия вариант. Но тук бялата избяга малко. Все пак вижда черната, макар и от борда. Това ще бъде истинският тест. Точен е. И има червена, така че да остане след това за черната. 64. Официално може да обявим опита за 147. Коментирал съм какви ли не мачове, уважаеми зрители, но до момента 147-мица не се е случва при тях. За всичко си има първи път, както се казва. Абсолютно нищо няма да имам против, сигурен съм и вие. Ще бъде паметен момент. 147-мици вече имало на българска земя по време на турнири, които се организираха от Българската снукър федерация. С всяка изчезваща червена от масата, задачата става малко по-лесна, тъй като има и място за маневриране с кюбола. Това трябва да се има предвид. 81. И от сега трябва да почне да мисли Джуд Тръмп за червената до борда. Едната опция за нея е пласиране директно зад нея и с лек удар
тя да бъде вкарана в горния ляв джоб. Това е абсолютно добра опция. Тук ще остане с лек ъгъл. 96. Ще трябва евентуално да заобиколи черната, да бъде прецизен. Точно така. Ъгълът, който си остави, предполага, че може да се пласира за червената до борда. Може да избере и останалата. Друга топка, няма проблем. Той се пласира в зона, която си даде шанси за двете. Това беше изключително умно решение. Видим сега какво ще избере. Ще избере тази до борда, да. Сега или никога, както се казва. Последната червена ще бъде играна към средния джоб. И буквално последното препятствие, което се вижда към 147-ницата, е жълта към зелена, които обаче са много близко една до друга. И зелената е добре отделена от борда. Ще остане ли твърде централно по тази жълта? Това е изключително важно, да има добър ъгъл, така че да се пласира. Форсира ъгълът и успя да се осигури добра позиция. Това е последният, бих казал, ключов удар. И той се справя перфектно с него. 4 удара до този исторически момент. Черна за 147. Ето и нея, дами и господа, свидетели сме на история. 147 в демонстративен матч. Джуд Тръмп е неговият автор. Получава поздравления заслужени, и с което той повежда с 3-0 в този матч. Сега е моментът Джуд да ни покаже дали безапелационно смята да спечели този двубой, или пък Джак Лисовски да успее да върне един фрейм, да завърже малко интригата. Но ето, че отново първият отбелязал е Джуд Тръмп. Трудна черна с обратен ъгъл. Тези удари си играят предимно на усет. Но се получи фаул. Публиката окоръжава Джак. Добро попадение и остави си видимост към черната. Какво е по-хубаво от брейк от 147, уважаеми зрители? Два брейка от 147, разбира се. 16.
70. Решава веднага да търси Кенън Джак. Има червена към средния със сигурност. 24. Има и към горния десен, към нея се насочва. Но тук разбираме отговора на това дали ще бъде търсен 147-ца. Ще почака тя. Не беше планирано хващането на зелената топка. Сега ще му трябва компенсиращ удар от дистанция. Ето го и него. Страхотно изпълнение. Имайки предвид позицията. Добро изпълнение по синята. Още един удар му трябва, за да си върне напълно контрола. И това се случи точно в този момент. От правилната страна на синята е с добър ъгъл. Така че вече всичко е в неговите ръце. Масата е изключително добра, така че от една визита той да спечели този фрейм и да се разпише в резултата. Би трябвало да може да подрежда тази червена. Но всъщност я преподряза и брейкът спира до тук. Успяли тук да се пласират джът. Има ли продължение по черната? Пречи силно с тази червена, но да, има път към попадението. 8. Nine. Добре, разви тази червена, ще може да комбинира с нея. 16. 17. Надеждата за Джак Лисовски е червената на борда. Друго препятствие не се вижда. Зелената не е на своята точка, но може да бъде търсена към средния джоб или пък към нейния собствен. Още едно страхотно изпълнение. Червената ще бъде търсена към зеления джоб. И тук сега следва ключов удар.
Ще опита Джът Тръмп да се паркира максимално близко зад червената. Линията изглежда добра, да видим как е скоростта. Перфектно. По-добро от това ще да е само ако беше сложил с ръка буквално. 46. И тук от розовата топка има чудесен ъгъл, така че да се върне към жълта. Тук с челюстта получи се като банана шот. Сега ще му трябва още един добър такъв удар. Доста е голям ъгъл към средния джоб, но Джът Тръмп, специалист на тези удари, решава да потърси сейфти. 152. Но остава тази жълта възможност за Джак Лисовски за атака. И той е точен. Не само това, но и ще се пулсира доста добре за зелена топка. До розова включително са му необходими. Розова фреймбол за връщане на един фрейм от страна на Джак Лисовски. Да видим. Това е факт. И ето, че резултатът става 3 на 1. И се надяваме това да не е последният фрейм, който той печели, за да се завърже интригата в този матч. И разбира се, да гледаме повече снукър. Ето Джак намери червена, с което да открие. Дали ще се насочи веднага към Кенън? Абсолютно. Не мисля, че имаше късмет обаче. 8. Освен ако тази не минава към горния десен. Точно така. Първият шанс ще е за Джак. И предстои да видим дали той ще отговори на хвърлената ръкавица от Джът Тръмп. 90. Добре справя за момента Джак. Ще му трябва още един Кенън поне, за да раздвижи групата и да си отвори игра. За момента се е заел да убира отделените червени. 35. Те бързо приключват. Розовата топка е реализирана, но нейната точка е заета. Деси Божилова ще се погрижи тя да се върне на точното място.
Какво е следващото продължение пред Джак, се пита тук. Червена към средния или към зеления. Средният джоб е избран. И е точен Джак. Продължава серията му. Най-добре наистина ще е за него да отвърне бързо на удара. Да спечели с една визита бързо още един фрейм. Добър е ъгълът тук за Кенън. Ако реши, може да се насочи към него. Но той предпочита да комбинира с последната отделена червена. И сега следва ключов удар. Добро пласиране. Явно най-горната червена може да бъде търсена към горния десен джоб. Точно така. ...59 точки останаха на масата. Не мисля, че ще видим Джът тръмп обратно на нея, особено след това попадение, подсигуряващо. И така в едно доста прилично темпо Джак Лисовски успя да спечели този фрейм и да навакса своето изоставане. Ще видим дали ще успее да изравни резултата, защо не. Публиката аплодира и окръжава Джак. Ще спре ли на време? Успя. Ще има възможност за комбинация с жълта. Кафява, прощавайте. Комбинира той. Сега за жълтата топка. И по всичко личи, че ще видим, освен Century Break и поредното разчистване на масата. Тук пласиране леко с челюстта на средния джоб. Ще му трябва още едно добро пласиране. Удар за публиката. Страхотно. Страхотно се справи Джак. Смени ръцете, удар с дясна ръка. И за това страхотно вкарва на черната топка и разчита в положение снукър е Джак Лисовски. Опитва глансинг шот, но намери розовата топка. Ще бъде върнат. Деси Божилова ще възстанови позицията.
Отново същия удар. Успешен този път. Страхотно попадение на Джуд Тръмп. Остана от грешната страна на синята, но ще се опита да се пласира, минавайки през блок зоната, може би. Сега ще разберем. Перфектно пласиране. Използва червената топка като спирачка и отдели от групата и тя ще бъде избора за комбинация най-вероятно. Реши да се насочи към тази подгрупата, тъй като от нея може да направи Кенън в момента. 14. Още един Кенън. Със сигурност има червен към средния джоб. Така че абсолютно успешен е той. Ще му се наложи да прибегне сега до топката до борда. Иначе има още няколко червени на открито. Две в дясната част. Тази, която е в най-лявата част на групата, поне от тук ми изглежда, че минава към горния десен джоб. Буквално сега ще разберем. Така е. По пласирането се разбира, че тя е възможна за атака към джоба. 39. Six. Продължава да расте разликата. Натрупа комфортен аванс Джуд Тръмп. Още няколко добри попадения и комбинации с висок цвят са нужни на Джуд Тръмп, за да спечели този фрейм, 61. което ще го отведе само на крачка от победата в матчът. Тази червена и комбинация с черна, евентуално, но пропуснате черната. Но вече в зоната на снукърите ще се върне ли Джак Лисовски? Ще опита. Само 67 точки останаха на масата.
16. 7. Сега ще е добър шанс за поставяне на снукър зад розова топка от червената, останала непосредствено под нея, но не успя да се пласира за този удар джак, така че ще се наложи да комбинира с другата. А сега дали няма на свой ред Джуд Тръмп да постави съперника си в снукър? Точно така. Усмихва се Джуд, тъй като не той е състезателят, на който са необходими снукъри. Чудесно попадение на Джак Лисовски, но не успя да се пласира по черната топка. Ще трябва да открие някакъв добър сейф в тази ситуация. Страхотна червена от дистанция. Какво ще бъде продължението обаче тук? Синя топка е минаване през бокс зоната. Точен е Джуд Тръмп. Добро е пласирането му. Seven. Ще успее ли отново с една визита Джуд Тръмп да затвори този матч, поднасяйки ни поредният Century Break. Point. Point. Right. Червените са групирани в по-голямата си част. Ще имат нужда от допълнително развитие. За момента Джуд обира крайните. Лекян. Ще има продължение, макар и през китайски снукър. А той избира и червена към средния джоб. Много по-удобен беше мостът му. Затова се спря на нея. Още няколко добри попадения и пласирания са му нужни, за да отвори останалите червени. Те в момента малко се препокриват и си пречат една друга, но с карването на всяка една червена се отваря все повече път и за кюбола, и за атака.
Е точно на прецизно пулсиране. Това беше фреймболът. Много добре разви тези две червени, така че да си гарантира продължение. Пропускате тази червена. Джак Лицовски признава своето поражение. Поздравление за Джуд Тръмп. Страхотно шоу направи той. 147 с доста сенчери брейкове.